1225 новозаразени с коронавирус у нас за изминалото денонощие. Недостиг на легла в болницата в Благоевград. Ще разкрият ли там ново COVID-отделение? Ще накажат ли американците Тръмп заради отношението му към коронакризата? Специалните ни пратеници потърсиха мнението на американски медици. Всеки, който вярва, че COVID-19 е важна тема, ще гласува за вице-президента Байден. Хората, които не вярват, че COVID е проблем, ще подкрепят президента Тръмп. Истинско чудо. Спасителите в Турция извадиха под руините 3-годишно дете след 65 часа. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. 1225 са новите случаи на коронавирус, но са направени по-малко тестове. 5457. Това означава, че 22% са положителните проби за изминалото денонощие. 2680 са в болница, от тях 169 са пациентите с COVID-19 в интензивни отделения. Ръст на оздравелите – 485 за 24 часа. 19 души са загубили битката с болестта. Най-много са случаите отново в София – над 570 и в Пловдив и Благоевград – по 68. Общо практикуващия лекар доктор Гергана Николова, която е и член на Българския лекарски съюз, заяви в ефира на Денят започва, че е категорично против предложението джипитата да работят в COVID-отделения. Мотивите й са, че след това същите лекари трябва да преглеждат в кабинета си здрави бременни, малки деца и да правят имунизации. Според доктор Николова и сега общо практикуващите лекари ежедневно лекуват и се сблъскват с COVID-инфекцията. Затова не е случайно, че от 19 починали лекари от коронавирус, 6 са били общо практикуващи или 1/3 от загубилите битката с болестта. Тя се оплака, че държавата не осигурява на джипитата никакви лични предпазни средства. Всичко, което имаме, ние си закупуваме абсолютно сами. Много ми е странна системата, в която се твърди, че ще трябва да отиваме на домашни посещения при пациенти, които са с COVID, което означава, че аз ще трябва да си закупа костюма, да се облека като робокоп, да се придвижа до адреса на пациента, да се кача догоре, да го прегледам и след това какво правя. За изпроводяк близките на пациента ме поливат с кофа с белина и си тръгвам пеша, защото няма как да се кача в нито едно превозно средство, идвайки от адрес с пациент, който е бил с COVID-инфекция. Според доктор Николова няма европейска държава, където да се изисква общо практикуващ лекар да прави домашни посещения на пациенти с доказан коронавирус. Напротив, в Европа това е забранено. Проблемът с недостига на лекари и напускащите млади медици, които отиват в чужбина, коментира и бившият директор на Пирогов доцент Спасков. Според него причината е, че там те получават по-добра квалификация, а и по-добро заплащане. На първо място можем да разрешим проблема с квалификацията. Още от рано да започва квалифицирането на лекарите, не да се изчакват моменти. Ние имахме моменти, в които в продължение на 2-3 години беше стопирана квалификацията на лекарите. Такъв тип действия са неразумни. Според доктор Спасков, свободни места в болниците за лечение на заразени с коронавирус пациенти има. Необходимо е обаче по-добра координация при заемането и ползването на тези места. Четвърто отделение за лечение на болни с коронавирус разкриват в болницата в Благоевград. Причината – липса на свободни легла. С още информация сега включваме оттам Станислава Христова. Добър ден! Добър ден! Само 2 бяха свободните легла за пациенти с коронавирус тази сутрин в многопрофилната болница за активно лечение, а за съжаление броя на пациентите, които се нуждаят от болнично лечение тук в Благоевград, продължава да расте. Това наложи и вземането на решение за разкриване на още 30 допълнителни легла за пациенти с коронавирус. За целта в четвърто COVID-отделение се преобразува отделението по хирургия. Така, общо леглата за пациенти с коронавирус в многопрофилната болница в Благоевград стават вече близо 100 или около 20% от всички легла в болница.
болницата, каза директорът на лечебното заведение доктор Огнян Митев. Той отново отправи апел за набиране на доброволци, които да помагат на медицинските екипи тук в болницата, защото те са крайно изтощени, а и се увеличава броят на заразените лекари, медицински сестри и санитарки. Предлагам да чуем и какво още каза доктор Митев. Апелът е към млади, новозавършили лекари, медицински сестри също и студентки в ЮЗО, трета и четвърта година, които могат да работят при нас като болногледачи и активно да помагат на персонала. Една голяма част от нашите сестри, заради малко по-доброто заплащане, отидоха в общинските структури, детски градини, детски ясли, като разбира се, те са квалифицирани и със сигурност могат да помогнат. За миналото денонощие 68 са новите случаи на заразени с коронавирус в област Благоевград, като близо половината, 27, са отново тук в град Благоевград. Благодаря ти, Станислава Христова, за ситуацията с коронавируса в Благоевградско. Европа отново постепенно се затваря за втори път тази година. Отнесе в сила карантина в Германия и по-строги мерки в борбата срещу COVID-19 в Белгия. Великобритания се готви за 4-седмично затваряне. Расте социалното недоволство към мерките. Цените на петрола се сринаха. Още за коронавирусната инфекция и кои са поредните известни личности, които тя не подмина. Вижте. Карантината е мека и ако даде желаните резултати, германците ще могат спокойно да прекарат коледните празници със семействата си. Затворени остават театрите, кината, фитнесите. Ограничават се туристическите пътувания. Заведенията за хранене ще работят с поръчки или само с маси на открито. Отворени остават детските градини и учебните заведения. По време на първата карантина приходи почти нямаше. Летните дни и посещаемостта на градината ни са просто капка в морето. Тази година вече не става дума за печалба, а за оцеляване. Отнес е в сила карантината и в Белгия. Работят само магазините за хранителни стоки, пазарите и аптеките. В сила е вечерен час. Премиерът на Великобритания Борис Джонсън ще даде разяснение за пълната карантина на страната, която трябва да влезе в сила от четвъртък. Сред аргументите му за строгите мерки, налагани по съвет на здравните експерти, е, че броят на починалите от COVID-19 може да се удвои в сравнение с първата пандемична вълна. Директорът на Световната здравна организация Тедрос Гебрейесус се е самоизолирал заради контакт с COVID-позитивен. Стана известно, че и принц Уилям е преболедувал инфекцията още през април, приблизително когато се е заразил и баща му принц Чарлз. Според публикация в Сън, Уилям не е разгласявал случилото се, за да не тревожи обществото. А повторното затваряне на редица държави доведе до срив на цените на петрола до нива от преди 5 месеца. Нестабилен е и фондовият пазар, като причината, освен COVID-кризата, са и предстоящите избори в Съединените щати. Предизборният маратон в Съединените американски щати продължава. Двамата кандидати за овалния кабинет, Доналд Тръмп и Джо Байден, ударно агитират в своя полза. А ключът към резултатите се крие във въпроса, ще накажат ли американците президента Тръмп за реакцията му на коронакризата или ще го подкрепят за нов мандат. Попитахме лекари в Съединените американски щати за техния анализ за ситуацията и защо ударът на пандемията върху страната беше толкова тежък. Репортаж на Цветелина Йорданова и операторите Атанас Атанасов и Владимир Богдански. Доктор Зет, така пациентите наричат доктор Звездомир Замфиров. Поздравяват го с признателност навсякъде в Анаполис. В столицата на Мериленд докторът пристига преди 20 години, като оставя блестяща кариера у нас и започва от нула. Сега има клиника за спинални и ортопедични заболявания и регенеративна медицина. Републиканец по убеждения, лекар по душа. Тръмп е така наречения бизнес-френдли президент. Той намали някои данъци, но и значи обичан ли мразен направи някаква разлика. Доктор Замфиров не е на първа линия в борбата с COVID-19, но като лекар смята, че американските му колеги са си свършили страхотно работата. Това, което мен ме притеснява и всъщност не ми дава така спокойствие, че COVID, ситуация с COVID се политизира. Не може една партия да има едно мнение, друга партия друго за отношение как ще се предпазва, какви мерки трябва да се взимат.
На западното американско крайбрежие, в Сан-Франциско, друг лекар търси причините за тежкия удар на коронавируса върху Съединените щати. Доктор Харис Маскет, специалист по вътрешни болести с над 20 годишен опит, преподавател в университета Бъркли. Според него причините са свързани с внасянето на вируса в страната отвън, неспазването на ограничителните мерки и поведението на американските лидери. Лидерите на тази страна не са в разбирателство с специалистите по общественото здраве от самото начало. От това проистекоха противоречиви послания към хората. И заради липсата на единна реакция, нямаше ясен план, нямаше ясни инструкции. Пандемията и президентските избори образуваха перфектната буря. Коронавирусът преформатира кампанията и вота. Битката за Белия дом промени отговора на заплахата от COVID. Тази пандемия трябва да се вземе сериозно, но не мисля, че живота трябва да спре. Не мисля, че трябва да се затварят бизнеси, да се затварят икономики, ако всичко се прави с правилно приложени защитни мерки. Смятам, че рано или късно ще го овладеем. В определенето на мерките не трябва да има крайности, убеден е доктор Замфиров. Пандемията дойде в изборна година и за нещастие, за неудобство на администрацията на Тръмп дойде по време на изборите и едно такова затваряне се отрази на икономиката. Сега, разбира се, той нямаше интерес от затваряне от локдаун, затваряне на бизнесите и на държавата и така се опита да намали значението на проблема за пандемията, което не се прие много добре. Всеки, който вярва, че COVID-19 е важна тема, ще гласува за вице-президента Байден. Хората, които не вярват, че COVID е проблем, ще подкрепят президента Тръмп. Вероятно ще видим, че ако пандемията е от съществена важност за повечето американци, тогава Байден ще стане президент. Ако повечето американци не се тревожат за COVID, тогава президентът Тръмп ще спечели. От Анаполис до Сан-Франциско, както и навсякъде по света, лекарите се превърнаха в героите на годината. А кандидатите за президент ще получат своята оценка по лидерство съвсем скоро. Тригодишно момиченце беше спасено изпод развалините след 65-дневен престой под развалините на рухнала сграда в турския град Измир, където в петък имаше силно земетресение. Малко по-рано, след 58 часа, сред руините на друго срутено здание, беше извадено 14-годишно момиче. Жертвите на труса вече са 83, ранените са над 900. Около 100 души остават в неизвестност. Анкара определи магнитута на бедствието на 6,6, докато според Американския сейзмологичен център той е бил 7 по скалата на Рихтер. Турските власти вече са започнали изплащането на помощи и обезщетения на пострадалите. Трусът засегна сериозно и гръцкия остров Самос. Възстановителните дейности продължават и там. Клипове, заснети от ученици по време на час в Пловдивско училище, предизвикаха скандал, след като в социалните мрежи бяха разпространени кадри, от които се вижда, че едно от децата е седнало под чина и пие от стъклена бутилка за водка. Инцидентът е от училище Свети Патриарх Евтимий. Учителят преподавал в конкретния час и освободен от длъжност. Клиповете са заснети и качени в мрежата от ученици от 9-ти Г клас, докато са били в час по история. Случая получава гласно, след като самия преподавател Иван Куцаров също ги публикува. Той отказа да застане пред камерата ни и обясни, че вече подробно е разказал за случилото се в профила си. Около средата на часа направих забележка на няколко от учениците, че нарушават дисциплината в час. Те ми обясниха, че на едно от момичетата от класа й е лошо. Казах на момичето, че е свободно да си тръгне и да си почива вкъщи без да й пише отсъствие. Тя отказа и часът завърши без повече проблеми. След края на работния ден до мен достигнаха видеоклипове, качени в една от социалните мрежи, на които се вижда как въпросното момиче се е навело под чина и пие от стъклена бутилка за водка. Клиповете бяха качени от нейни съученици. Според Иван Куцаров, някои от децата са консумирали алкохол и в други часове, без преподавателите да знаят. Осведомило е ръководството на училището за станалото, а след това е освободено от длъжност. Колегата е назначен по заместване
и освобождаването му е свързано с завръщане на колегата, която беше в болнични. Освободеният учител сам е попитал дали има забележки към работата му. Недобра дисциплина в часовете му. Да допусне такъв случай, инцидент в неговия клас, смятам, че не е допустимо за един учител. За да се стигне до това, децата са усетили, че може да се случи. Грубо казано, минава номера. И щеше да му бъде помогнато. На никого от нас не е отказана такава помощ, когато се чувстваме безсилни. Според учителите е недопустимо преподавател да споделя подобни клипове на свои ученици. С децата ще работи психолог. Потърсени са и родителите на всички замесени. От Регионалното управление на образованието заявиха, че освобождаването на преподавателя не е в нарушение на трудовото законодателство. Дадоха ход на делото за убийството на 18-годишната Андрея от врачанското село Галиче. Жестокото престъпление беше извършено на 11 януари тази година. На подсъдимата скамейка се изправя обвиненият за убийството Аксел Олеков, срещу който има повдигнати 4 обвинения за влизане с злом, грабеж, изнасилване и убийство. Пред сградата на съда и днес са близки и приятели на жертвата направиха мълчалив протест, с който настояват за по-строга присъда. Стана ясно още, че защитата на подсъдимия е сменена. Третият адвокат се яви в залата като служебен защитник. По делото днес са призвани общо 18 свидетели, а за утре още 6 свидетели и 9 вещи лица. Заради противоепидемичните мерки свидетелите изчакваха пред сградата на съда, докато бъдат извикани в залата. Сред тях беше и майката на убитото момиче, за да свидетелства за последните дни на дъщеря си. Беше добро дете и кротко, хубаво, добро детенце и не заслужаваше това нещо. И че трябва да намери покой душата и че този трябва да бъде до живот. Кои са призовани, кои не са, ще видим. Кой ще се яви, кой няма. Да видим какви факти и обстоятелства ще бъдат изложени в съдебното следствие и какво ще бъде събрано като доказателство. Пандемията доведе до оживление в селата и ръст на регистрациите по настоящ адрес в много райони у нас. Сред водещите община Габрово, както и селата около столицата, където е все по-трудно да се намери имот за продан. Зоя Велинова и Мирела Дончева провериха коя е основната причина за оживлението на селата. Бягството от вируса в градската среда или желанието да се живее на по-ниска скорост на село. Доскоро Габровска област беше с най-много мъртви села и махали в цялата страна. Ковид-пандемията обаче доведе до промяна. Много от селата вече са удвоили жителите си, а имотите за продан свършват. За последните 6 месеца жителите на село Враниловци са се увеличили с 80 души и то предимно млади хора. Яница и семейството и са сред най-новите му жители. Тук са от година и заради спокойствието, а и за да избегнат вируса сред многото хора в града. Тук определено имаше повече места за разходки, отколкото в града. В града всеки трябваше да се стои затворен по къщите, докато тук си има възможности за разходка. Големият син на Ралица посещава детската градина, в която вече няма свободни места. В момента просто няма никаква възможност, освен по някакъв начин, ако можем да разширим стаите. Отлив към селата и търсене на имоти има и в Софийско. В село Караполци, малко дворно място с стара къща, вече се продава за около 80 000 лева. Откакто се появи вируса, имаме около 108 човека, които са регистрирани тук. В съседното село Лесново също има много нови жители, а за продан са останали само дворни места, върху които може да се строи. Към 30 000 лева вървеше декар. Сега вече се повечиха към 40 000 лева е един декар дворно место в регулация на селото. Николай Китов се е върнал в Лесново заедно с цялата си фамилия, като купили и ремонтирали 3 къщи. Тази година се увеличи търсенето на къщи и имоти. И мисля, че и заради пандемията също допринесе за това нещо, защото според мен е по-безопасното при нас. Доволни кметове, чието села са пълни с живот, казват, че във всяко лошо има и по нещо добро. Истински екшен се разигра край язовир Цонево. По време на проверка бракониери опитали да прегазят служители на сектор рибарство и контрол към Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури във Варна. Проверяващите установили, че нарушителите извършват стопански риболов с мрежи в акваторията на язовир Цонево, което е абсолютно забранено.
По време на рутинна проверка, служителите на агенцията забелязали лодка с двама души на борда, които вадили мрежи от язовира. След като прехвърлили улово и оборудването си в чувал, нарушителите спрели на брега, качили се в джип и потеглили към село Аспарухово. Там патрулната кола препречила пътя им. В абсолютно нетрезво състояние, включи на първа скорост, даде рязко газ и единствено много добрата и бързата реакция на колегата успя да предотврати автомобила на бракониерите да не мине върху него. Бракониерите обаче не спират до тук. Даде рязко назад, помъчи се да мине още веднъж отгоре. Успяхме да избегнем това нещо. Бракониерите успели да избягат с джипа. Суматохата обаче се блъснали в дърво, от багажника изпаднали рибата, мрежите и двигателят на лодката. Инспекторите подали сигнал на телефон 112 и на място пристигнали полицейски екипи. Оперативна група веднага установи кое е лицето, защото ние много добре го познавахме. От доста време ги следяхме с бракониерските си набези. На нарушителите ще бъдат съставени няколко акта за извършване на незаконен стопански риболов с мрежи и отказ да бъдат проверени. Глобата е над 6000 лева. Разследващите са установили, че лодката е крадена. Бракониерските набези зачестяват, казват инспекторите. През последните 5 дежурства те са извадили 2 км мрежи и са конфискували 3 лодки. Време за спорт с Нора Шопова. Нора, здравей! Много мачове се изиграха вчера в българския шампионат и като цяло в Европа. Завърза ли се интригата в нашия шампионат? Добър ден и от мен. Може да се каже, Лудогорец се изкачи на лидерската позиция в родното първенство след победа над Левски с 1-0 с нощи. В четвъртък шампионите посрещат Тотнам в Разград, а ЦСКА гостува на швейцарския Young Boys в двубой от първа фаза на лига, от груповата фаза на Лига Европа. И двата мача ще се предават пряко в ефира на БНТ1. Още спорт след минути. Благодаря ти и гледайте спорта с Нора Шопова. И за финал, може ли да съществува месарски магазин без месо? За радост на вегетарианците, такъв беше отворен в Лондон. Магазинът е първи по рода си във Великобритания и отварянето му съвпадна със световния веган ден. Тук се предлагат безмесни версии на бекон, наденици и пуешко месо. Основните съставки на продуктите са соя и пшеничен глутен. Магазинът отговаря на изискванията на клиентите през последните години. Търсенето на веган продукти на острова се увеличил, както и броят на хората, които намаляват месото и млечните продукти на трапезата си. Акцентите от прогнозата на време, за времето ще разберем сега от Ева Кикирезова. Добър ден! Добър ден! Днес ни предстои един по-топъл ден, за разлика от бъдещите няколко дни. Също така, месец ноември няма да е чак толкова топъл, колкото днес, но пък ще има и облаци, ще има и дъжд. А какво още ще очакваме, ще разберете след секунди в прогнозата. Благодаря ти, Ева. Гледайте прогнозата за времето с Ева Кикирезова само след секунди. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!